Добър вечер! На 11 януари започва информационната емисия новини на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил. Аз съм Иван Велинов, вижте в началото и по-важните теми от днешния ден накратко. Кюстендил е домакин на обучителен семинар за повишаване и конкурентоспособността в горският сектор. Регионалният исторически музей в Кюстендил отчете резултатна и успешна 2017 година. Нов пенсионерски клуб е учреден в кюстендилското село Копиловци. Продължаваме с подробностите по тези други новини. Според данните от анкетното проучване на област администрация Кюстендил, административните услуги, предлагани от институцията, се ползват най-често от работещи в сферата на съобщенията, администрацията, производството, застрахователните и юридическите услуги. Повечето от анкетираните са оценили качеството на административното обслужване като много добро. Съгласно вътрешните правила за организация на административното обслужване на областна администрация Кюстендил, е направен анализ на проучените през втората половина на 2017 година данни от анкетно проучване. Целта на анкетата е да бъде периодично измервана удовлетвореността на потребителите на административни услуги. Гражданите са изразили мнението си анонимно, както онлайн, така и на място, и са отправили своите препоръки относно работата на администрацията. С помощта на получената обратна връзка се цели нейната работа и ефективност да бъде подобрена, посочват от областна администрация Кюстендил. Попълнилите анкетата са на възраст между 30 и 63 години, повече от половината висшисти. Във връзка с качеството на административното обслужване, 75% от хората са дали оценка много добро, а останалите 25% разделят мнението си поравно между по-скоро добро и има известни проблеми. Висок процент от гражданите са оценявали отношението на служителите в администрацията към тях като любезно. В своите препоръки анкетираните са посочили необходимостта от млади служители в звената за административно обслужване. Анкетното проучване продължава и през 2018 година. Гражданите могат да попълнят анонимните въпросници върху хартиен носител на място в деловодството на областна администрация Кюстендил или онлайн. Кюстендил е домакин на безплатен обучителен семинар за повишаване на конкурентоспособността в горският сектор. Организатори са Българската академия на науките и Македонска академия на науките и изкуствата. Проектът е съвместна инициатива между Българска академия на науките и Македонската академия на науките и изкуствата, целяща подобряване на конкурентоспособността на регионалния бизнес в Благоевградска и Кюстендилски области в България и Югоизточния, Източния и Североизточния региони на Македония, чрез съвместни инициативи за сътрудничество. Присъстващите преминаха обучение за работа с безплатна виртуална образователна платформа и безплатен виртуален офис в помощ на бизнеса. За целта направихме изследване на всички предприятия от горския сектор, както от Югоизточния, Източния и Североизточния региони на Македония, така на Кюстендилския Благоевградски райони. Резултатите използвахме там, за да формулираме какви са изискванията на хората, от какво имат нужда, за да може да се повиши конкурентоспособността и да бъдат по-иновативни. Резултатите от изследванията са публикувани в книга. Издадени са ръководства за хората, които желаят да инициират такива сътрудничества. В тях може да се намери пълна информация за предприятията в региона, програми и източници за финансиране на бизнеса. Този проект е важен, защото в Кюстендилския и в Благоевградския регион имаме много проблеми, свързани с безработица, с миграция, с падане на образователното равнище, с фрагментация. Целият свят в горския сектор излезна от кризата. При нас тази криза продължава. Фирмите стават все по-малки. Една малка фирма няма тези ресурси, които има голямата фирма, за да може да обновява. Но това решение, което ние предлагаме, дава възможност, ако има инициатива, независимо откъде, да се получат такива координации, да се получи ефекта на по-голямата фирма. Участниците в семинара получиха сертификати за работа с виртуална образователна платформа и виртуален консултантски офис.
Община Кюстендил продължава да изпълнява проект «Приеми ме» в партньорство с Агенцията за социално подпомагане. Целта е да се затвърди предоставянето на услугата «Приемна грижа» на местно ниво като алтернативна форма за отглеждане на деца в риск в семейна среда. Към настоящият момент в община Кюстендил има 35 утвърдени професионални приемни семейства, като в 27 от тях са настанени 33 деца, от които 7 са с увреждания. Настанените деца в приемни семейства на възраст от 0 до 3 години са 11. Най-голям е броя на децата на възраст между 6 и 14 години, които са 16. Социалните работници от областния екип по приемна грижа отговарят за всички кандидати и приемни семейства на територията на община Кюстендил, както и за тези от общините Бобов дол, Дупница и Кучериново. През месеците декември 2017 година до този момент на януари 2018 са осиновени две деца. Едно е реинтегрирано в биологичното семейство, а едно дете е настанено в приемно семейство. Потребностите за областта от набиране на нови приемни семейства и планираните брой и вид приемни семейства са съобразени с приетите общински програми за закрила на детето за 2017 година, респективно с потребностите на общините от развитието на приемната грижа. На територията на община Кюстендил е идентифицирана потребност от допълнителен брой приемни семейства. За деца с увреждания са необходими 3 приемни семейства. Деца над 12 годишна възраст – отново 3 приемни семейства. Деца с проблеми в поведението – 3 семейства и доброволни приемни семейства – отново 3. Към момента на територията на област Кюстендил няма подадени заявления на кандидати за приемни семейства. Мъж, влязъл от Македония в България не през границата, а в страни от нея, се е споразумял с районна прокуратура Кюстендил и е получил условна присъда и глоба в размер на 100 лева. В хода на производството станало ясно, че мъжът има документи. Обвиняемият е с основно образование и не е осъждан. Признал се за виновен в това, че на 8 януари тази година, на около 1200 метра, южно от гранично контролен пропускателен пункт Гюешево, Кюстендилска област, на около 450 метра южно от 94-та гранична пирамида, е влязъл през границата на страната ни от Република Македония, макар с разрешение на надлежните органи на властта, но не през определените за това места. Признавайки вината си, подсъдимият е сключил споразумение с районна прокуратура Кюстендил, което съдът е одобрил. Наказанието, предвидено в присъдата, е лишаване от свобода в размер на 6 месеца, чието изпълнение ще бъде отложено за 3 години изпитателен срок, както и глоба в размер на 100 лева. 2017 година е била резултатна и успешна за регионалният исторически музей в Кюстендил. Освен с обогатеният музеен фонд, в резултат на научно-изследователска дейност и дарения и издателската си дейност, от институцията се похвалиха и с колегията си, която е сред водещите в страната. През изминалата година, в резултат на проведени археологически проучвания и събирателска работа, във фонда на музея са постъпили около 200 материала. През 2017 година имаме, за разлика от предходната година, имаме 94 материала в резултат на проучванията на три обекта. Това са парк галерията в Кюстендил, които проучвания ще продължат и през настоящата 2018 година. На спасителни археологически проучвания на черквата Светия Танаси в Бобошево, връзка с реализацията на проект за нейната консервация и реставрация. А така също сме щастливи, че с средства на Министерство на културата в размер на 10 000 лева се възобновиха сондажните археологически проучвания на един изключителен интересен обект. Това е обект Светилище в землището на село Долна Козница, община Невестино. Продължава устойчивата тенденция част от постъпленията в музея да са в резултат на дарителски актове, благодарение на които в музейния фонд са постъпили 237 материала. През изминалата година е направена така научна обработка, идентификация на над 360 броя материали, постъпили през предходните години. Т.е. определено е така тяхната научна стойност и съответно те така влизат в основните фондове на музея. Музеят е издал и албум с снимки на изследователят на Кюстендил и региона Йордан Захариев. Разбира се, така издателската работа на музея
завършена и с един прекрасен научен каталог на откритата в изложба на зала Джами Ахмед, бе изложба Пъти време без граници с резултатите от спасителните археологически проучвания по автомагистрала Струма. Не на последно място от Кюстендилският исторически музей могат да се похвалят и с успехите на колегията си, част от която са изнесли 35 научни съобщения в общо 14 конференции, международни и национални форуми. Освен на това, през изминалата година, колегата главен асистент доктор Ангел Джонев издаде прекрасната си монографично изследване за Кюстендил като военна столица на България през време на Първата световна война. През изминалата година Регионалният исторически музей е и основен организатор или съорганизатор на редица престижни прояви, сред които симпозиуми и научни конференции. С музикално-поетична програма членовете на пенсионерският клуб Христо Ботев отбелязаха 170 годишнината от рождението на своя патрон. До края на месец януари клубът ще направи отчет за дейността си през последните две години. С рецитал на стихотворения и възрожденски песни членовете на клуба отбелязаха годишнината от рождението на българският поет и революционер Христо Ботев. На тържеството присъстваха и представители на пенсионерските клубове Ракла и от село Слокощица. Неговата рождена дата беше на 6-ти, която мина, беше събота, хубав празник, Йорданов ден. И решихме с ръководството на клуба да направим това тържество на днешната дата с малък рецитал. С песнички няколко, да бъде посветена на патрона на нашия клуб Христо Ботев. До края на месец януари ръководството на клуба ще проведе две отчетни събрания за 2016 и 2017 година. В тези две години са описани са всички дейности, които клуба е вършил, неща, които е свършил, и след изпрочитането на двете години доклада ще има точки разни, за които хората може да си кажат мнения, поставят въпроси и така нататък. Пред ръководството и членовете на клуба предстои да бъде обсъден и утвърден тази годишният план за дейността на организацията. Традиционно тя е насочена с провеждането на тържества и инициативи по повод годишнини на важни събития от българската история. Имаме екскурзии, имаме посещение на картинни галерии, местности, където са забележителности, банкети, нали, рождените дни. На всеко тримесечие честваме рождените дни за изминалото тримесечие. И общо взето са така нещата, имаме план, спуснато е, спазваме нещата и това е. Здравко Георгиев изрази оптимизъм и относно реализирането на нови идеи, които да сближат още повече членовете на клуба и да обогатят и изпълват със съдържание дните на хората от третата възраст. Разширява се клубната мрежа на общинската организация на пенсионерите в Кюстендил. Това каза пред телевизия Запад председателят на организацията Малинка Чингарска. Тя съобщи, че от началото на тази година в село Копиловци е учреден нов пенсионерски клуб. Инициативата за създаването на клуба е на пенсионерите от село Копиловци. Тя е реализирана на учредително събрание, проведено на 9 януари. Новият клуб ще бъде регистриран към Съюза на пенсионерите в Кюстендил, съобщи председателят на организацията Малинка Чингарска. Тя добави, че предстои да бъде уточнено и мястото, където ще се помещава клуба, като в тази връзка се водят преговори с ръководството на община Кюстендил. Клуба... На този етап е малко трудно да кажем къде ще се помещава, защото доколкото знаем, детската градина е свободна, но едва ли ще ни я даде общината за ползване там помещение, а в училището е в много окаяно състояние и ще преговаряме с общината и ще видим ако може нещо да се отремонтира, тъй като там течат, покриви падат и така нататък и не мога още да ви кажа. Разговори сме с местния кмет, с читалището в селото, те присъстват
участваха на учредяването на клуба, подкрепиха хората от третата възраст и имаме така уверението, че през цялото време ще помагат и съвместно ще работят както за възрастните хора, така и за селото. Предстои да бъде избрано и име на новият клуб. В момента се правят предложения, които ще бъдат обсъдени от пенсионерите в село Копиловци. Името ще бъде утвърдено след гласуване на ново събрание, което ще се проведе между 20 и 25 януари. Все още не знаем колко членове ще бъдат в село Копиловци, защото има голямо желание за участие. Така или иначе увеличаваме своя брой на клубовете, увеличаваме своя числен състав и същевременно, аз винаги го казвам, за нас е много важно, ако можем да се преборим, да се приеме закона за възрастните хора, за да могат да се решат много от проблемите. И втория момент, който най-много на местно ниво настояваме, да започне изграждането на дом за възрастните хора. С новия клуб в село Копиловци общият брой на пенсионерските клубове на територията на община Кюстендил става 16. В тях членуват около 900 пенсионери. Така се разделям, уважаеми зрители. Екипът на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил ви желае приятна и хубава вечер.